Двете възрасти ще играят съответно на двете татамита. Татами 1 ще играят юноши младша възраст и девойки младша възраст. Татами 2 ще се проведат схватките във възрастова група деца до 12 години, момичета и момчета. Победител на татами 1 Магдалена Димова, Ханкога и София. Татами 1 да излизат Адриана Костадинова и Шинкан Бургоевград и Велина Петрова, спортен клуб Кьокушин Шумен. Да се готвят девойки категория плюс 56 кг, Симона Кирилова, карате Родозем, Симона Илиева, Кьокушин Шумен. Още веднъж на вниманието на всички състезатели и треньори, девойки категория плюс 56 кг играят на схема всяка срещу всяка. Александър Костадинов, Грегор Комев, Васил Яков и Шинкан Бургоевград изготвят татами 2 Александър Илиев, Грегор Комев, Калоян Ташев, Ханкога и София. Аз мога да вече неща се работят. Да, Саши. Той ще спъни с тези концоли. Ари, Саши! Давай, Саши! Хайде, Сашо! Давай, Сашо! Давай! Удряй! Давай, Саши! Давай! Давай! Удряй, удряй! Саш, давай! Саш, давай! Давай, Саши!
Саши! Давай, Саши! Дай главата! Давай, Саши! Играй ръце! О, добре! Пак! Пак! Давай, Саш! Давай, Саши! Удряй! Саши, давай! Ръце играй! Айде главата един път! Саши! Давай, Сашчо! Ръце! Сашове! По-височко, по-голямо. По-височко ти играеш с краката. Продължение. Сашове! Саши, давай! Браво, Продължение. Саши! Сашове! Ръце играй, бе! Ръце! Ръце, Сашо! Ръце! Ръце! Давай, с ръцете, Сашо! С ръцете ви чукали! Колена ръце! Колена ръце! Давай, ръце! Ръце! Айде ръце, бе, Саши! Саши! Ръце! Победителната ми е едно самостоятелно Давай, Сашо! Давай, давай! Малко има! Тата ми едно да излизат Дарина Михова, спортен клуб Кьокушин Димитър. Давай, Саши! Давай, давай! Давай! А, така. Давай! Давай! Давай с ръцете! Давай, Саши! Оу! Ау, Тата ми едно да се готвят Ивелина Петрова, спортен клуб Кьокушин Шумен, Деница Лъткова, спортен клуб Президент. Ръце, Сашо, ръце! Ръце! Петрова, спортен клуб Кьокушин Шумен, Деница Младенова, карате Родозем. Удачи! Не, нашо. Нашо. А, там червен. Браво, Сашо! Победителната Тами 2, Александър Костадинов. Да се готвят Кажи му на вас, Толка Емин, Торнадо Пазарджик срещу Десислав Велев и Шейхан. Боско, кай му да играе ръце, бе? Сега ще му кажа. Той забрави, бе. Разимаш от после. И някой ти ми ще Ей, може да има добър, ама като цяло не е от най-добрите. Не, че се слаби. Искам видя кола. Победителната Тами 2 Николай Запрянов с армейски спортен карате клуб Тракия Пловдив. Как се води? Армейски спорт, да. Година организация. За следващата среща на Татами 2 да излизат Станислав Савов спортен клуб Кьокушин Севлиево и Александър Костадинов Тракия Пловдив. След тях да се готвят Калян Ташев Кан Кай София и Васил Велев Ишин Кан Благоевград. Да, трябва да дойде. То даже чертичка няма. То на нивото на Сашо. Бял план. Сашо би жълт план, ако той не успее да го би, Който да губи, той не знае, че е той. защото същия екип сега сме протектор. Защото нали тук беше пак нашия и той сега пак ще е. Казва, да е кабал на нещо друго. Еми дама, ако се цени такива протектори, не протектори ми каски, реално. Шах и мат. Залата. Как? На Татами 2 да излизат Станислав Савов спортен клуб Кьокушин Севлиево и Александър Костадинов Тракия Пловдив. След тях да се готвят Калян Ташев Кан Кай София и Васислав Велев Ишин Кан Благоевград. Тата ми едно, победител Николай Дончев, спортен клуб Торнадо Пазарджик.
Татами 1 да излизат момчета 36 кг. Александър Бачев, Киокушин, Шумен, Симеон Григоров, Киокушин, Шумен. Да се готвят Стоян Кошев, Тракия Пловдив, Кан Шукри, Киокушин, Шумен. Сашо, ръце! Вътре вънка! Вътре вънка! Ей, колко стара, бе. Давай! Вътре вънка! Коляно! Давай, Сашо! По-ниско, Сашо! По-ниско ръце! Колина! Бой! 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 Давай! Пак ли, бе? Супер, супер! Добре, Сашо! Не се увличай! Давай, Саш! Стига око, бе! Ай, чао! Чакай! Свърши, бе! Чао! Награждаване момчета 27 кг. Трето място. Михаил Томчев, армейски клуб Тракия Пловдив. Теодор Царев, армейски клуб Тракия Пловдив. Второ място. Иван Кузманов, спортен клуб Турнадоград Пазарджик. Шампион в категория 27 кг за 2011 година Радослав Билев, спортен клуб Кьокушин, град Севлиево. Категория 30 кг. Трето място. Христо Димов, спортен клуб Канкогай, град София и Петър Величков, спортен клуб Канкогай, град София. Второ място. Димитър Митев, спортен клуб Молния, град Хасково. Шампион в категория 30 кг. Алекс Василев, спортен клуб Турнадо, град Пазарджик. Не, в тази категория нямаме медали. 30 кг.
и Мартин Гаджев, спортен клуб Торнадо, град Пазарджик. Второ място Николай Дончев, спортен клуб Торнадо, град Пазарджик. Шампион категория 33 кг Ян Петков, спортен клуб Кьокушин, Шумен. Браво! И тук нямаме. Масаж категорията да не е само по болест. Моля, има как две. Не, има. Категория 36 кг. Трето място Стоян Кошев, армейски клуб Тракия, Пловдив и Симеон Григоров, спортен клуб Кьокушин, град Шумен. Второ място Александър Бачев, спортен клуб Кьокушин, град Шумен. Шампион категория 36 кг Хан Шукри, спортен клуб Кьокушин, град Шумен. Категория 39 кг, трето място Красимир Зафиров, спортен клуб Кьокушин, град Димитровград и Валентин Пейчев, спортен клуб Кьокушин, град Димитровград. Второ място Николай Запрянов, армейски клуб Тракия, Пловдив. Шампион категория 39 кг Роберто Василев, спортен клуб Кьокушин, град Шумен. Шумен много е. 3 категории взеха. Това 39. Сега следващата Саша.